Здраво, другарче. Еве ти, днеска бащата е Вадиме. Амен, види, почнали да цървенеят ягодките. Те така пък изпратиме на пакетче и за USA и Шувало. Амин. Това почнали да ти никнуват и компирчите, компирчинята, пататите. Види, Шувало, пататите, амин, бала ти поръснали. Кромидо поръснал, тъмън един пакет ки има за зарзава да изпратим тук за USA и за Флорида. Ягодките вижте кубаво се фанале. Почнуват и да рагят. Я ти тук е пиеше ги наново съди, да днес ги обало навади. Дай Боже и да завърне един обав дош. Чека, чека, цяла неделя не завърна дош. Сърби изтори се тук по поп с екипка само, другарче. Те, видиш тук, вечно са гъсвати ги тук. Разреди ги ягодките, обало навади. Ако дай Бог, да завърнеш едно дошче обало. Я после едно 4 дена, 3 дена пак и дойдам на четвърта, ако не завърна, ке морам пада на вадам, така. И ти видиш обало се фанале. Вие тук има така обала, така да ягоди да пърли, че обала, ще ти кажа, яш, кой е злословоден, ке да вагим, ке ти ги вадам. Тук виж кръмичето обала, ами пораснала. И ако кръмичето и копирчините, я веки виж ги малецки там, почнали да растат. Така, другарче, има обал ден, поздрави емето, децата. И така, сестра ти ки сваря едно кафе. Днеска съм трета смена. Фала все пак за покушаю за лотарията, да си жив и здрав, това не зависи от тебе. Божия работа. Все пак фала, поздрави се. Койки има време, пак и пробваме. Се Господ напред. Така е да не те задържувам, пък и се слушнаме и ме убав ден. Чао!